Гледа коментара ви за дубове. Благодаря. Важен матч. Славия са един много стойностен отбор. С последните срещи показаха, че така имат желание да се борят за шестицата, но се видя, че нашето желание да бъдем там беше много по-силно. Агресията, с която отговорихме, с положенията, които създадахме, може би няма как да кажем, че сме недоволни, но както и чухме Томаш какво каза долу на писата, смятам, че предстоят по-добри мачове. Искам да благодаря и на публиката, която дари така тласък, дари в момчетата увереност, че този матч трябва най-накрая да постигнем домакинска победа, която ни е нужна и да така да се дадем един по-добър старт за първата шестица. Имаше ли отбора нужда от такава победа, именно на собствен стадион, след поредица от добри игри и резултати като гост? Тук все не се получаваха нещата. Вярвате ли, че след днешния успех ще потръгнете тук в Стара Загора? Ами аз съм сигурен, че след добрата работа, която Томаш и екипа му всеки ден показват, всеки ден работят, разучават и всичко, което се случва с футболистите и самораздаването на тренировъчния процес, просто няма как да не се получат нещата. Рано или късно и навътре ще почнем да играем и да взираме победи с лекота. Това ли е обликът, който искате да виждате на Бароя, и като агресия, и като начин на игра, и като създадени положения? Ами, облика на Бароя, знаете, че Бароя винаги е изповядал нападателен футбол. Смятам, че подобни мачове дават, както казах, сигурност и самочувствие за следващите. Облика на Бароя се определя от футболистите. Смятам, че днес се раздадаха по един така много, много сериозен начин. Мъжки влезнаха в един отбор, създадахме много положение и мисля, че добрите игри все пак предстоят. Някаква първоначална информация за състоянието на Фертулеско, знаете ли вие или то може да питаме? За сега нещата са добре, но утре след снимки и резонанс ще се види така точно положението, но за сега са добре нещата.